Уважаеми господин Председател, уважаеми колеги! Предната седмица отново бях взел думата по начина на водене. Ставаше въпрос за поддържането на интернет страницата на Народното събрание. И ако някои колеги са забравили, само да припомня, става връзка за въпрос и най-вече за отговор, който е получен от Мустафа Карадайъ на 15 декември, зададен към министъра на вътрешните работи господин Рашков. Този отговор беше важен за всички нас от Движението за права и свободи, и не само Движението за права и свободи. Този отговор даваше обяснение на репресиите, които се извършиха по време на изборите на 20 000 човека, и не най-вече този отговор беше очакван от тях като един вид извинение и за накърненото тяхно достоинство и най-вече тяхната чест. След това, уважаем господин Председател, вие не обърнахте внимание на всичко това. Ние от парламентарната група на Движението за права и свободи отново задавахме въпроси и аз бях задал въпроси за случаите на Тюркян Татар от село Горичево и за сами от село Самуил. И пак като погледнах интернет страницата на Народното събрание, забелязах, че там ми е отговорено, че този въпрос е в несъответствие с това, с правилника и организация за дейността на Народното събрание. Вчера господин Карадайъ ви призова да изпълните член 103 от правилника и организация за дейността на Народното събрание. Аз днеска пак го моля така най-сърдечно, ако може да обърнете внимание, защото тези въпроси не са само моите, а и на всички колеги. Аз предполагам и от парламентарната група на ГЕРБ, госпожа Ангелко имаше, господин Терзийски имаше. Така че много колеги се събрахме. Та идеята е, и най-вече ви питам, кога ще изпълните член 103 от правилника за организацията и дейността на Народното събрание? Благодаря ви. Благодаря ви. Ще изпълня член 103, когато подадете възражение по реда на член 103. Преминаваме към доклада